Здравейте! Искам да ви покажа как правя един таван. И съответно избрах да не слагам окачвачи, избрах да сложа профили вместо тях. Сега ще обясня защо, иначе ето как изглеждат нещата. Така, понеже тук е гредоред и видях, че няма как да сложа както трябва профилите на 60 см един от друг, поради това, че градите не са на 60 см точно отгоре и то естествено, че няма да се така. И след това реших да сложа такива напречни профили, които да след това да сложа на тях окачвачи, които пък да хванат конструкцията, която е отдолу. Всъщност това е точно и причината. Понеже окачвачите, взех няколко окачвача да видя как ще стане с тях, те се огъват, не са подходящи и заради това реших да го направя с профили, защото пък те са доста по-здрави и не се огъват. И в момента става доста по-здраво, отколкото обикновено. Ако искам да се набирам, даже мога да се набера върху него. Не е никакъв проблем. Така че на който му се падне такова място да работи, естествено това е моят начин, както съм избрал да го направя, не е задължително вие да го направите, може да пробвате по този начин.